Кой поскъпна най-много? Топ 10 на футболистите, които са си вдигнали цената през последната една година. На 10-то място е Майкъл Олисе от Байер Мюнхен, който е покачил стойността си с 45 милиона евро и в момента струва 100. Девети е Александър Исак, който също е поскъпнал с 45 милиона евро и към днешна дата струва 120 милиона. Макар че Нюкасъл не иска да го продаде за толкова на Ливърпул. Осми е Итан Ванери от Арсенал, чиято цена се е покачила с 47 милиона евро и в момента струва 55. На седмо място е новият защитник на Реал Мадрид Дин Хаусън. Той е поскъпнал с 50 милиона евро и в момента струва 60. Шести е младата звезда на Барселона Пау Кубарси. Цената му през последната една година също е скочила с 50 милиона евро и в момента той струва 80. На пето място е Омар Мармуш. Бившият нападател на Айнтрахт и настоящ на Манчестър Сити е поскъпнал с 53 милиона евро и в момента струва 75. Четвърти е новият нападател на Ливърпул Юго Екитик. За една година цената му се е покачила с 55 милиона евро и в момента той е оценен на 75. Топ 3 започва с Дезире Дуе. Младото крило на ПСЖ е вдигнал цената си с 60 милиона евро и в момента е оценен на 90. На второ място е Педри, който също е вдигнал цената си с 60 милиона евро, но той към днешна дата струва 140 милиона евро. Можете ли да предположите кой е първи? Ламин Ямал, естествено. Новият номер 10 на Барселона, който не спира да чупи рекорди, е покачил цената си с цели 110 милиона евро и в момента е оценен на 200. Реални ли са цените на тези футболисти? Кой е надценен и кой е подценен? Пишете в коментарите.